Та, Самурай Джак беше нещо различно. Една анимация, която не следваше трендовете на времето си, но въпреки това успя да остави следа върху всички нас, които сме гледали като малки. Ако все още не вярвате, че анимациите могат да бъдат сериозни, емоционални и красиви, това ще още ви убеди. Самурай Джак беше едно от предаванията, които затвърдиха анимациите като изкуство в очите на хората. И помогнаха на Cartoon Network да се превърне в най-гледания телевизионен канал за анимации. Днес ще ви запозная с биографията на гения създал този шедьовър и ще ви покажа финалния сезон на шоуто, който така и не видяхме по телевизията в България. Нека да започваме! Генди Тартаковски създава Самурай Джак след успеха на първия му сериал за канала – Лабораторията на Декстър. Той винаги е бил заинтересован от самурай културата и един ден е решил да отиде в централата на CN да презентира своя нова идея за анимация. Казал е: абе, помните ли игралния сериал Кунг Фу от 72-а? Хайде да направим такова, ама анимационно. И хоп, одобрили са го. Някои хора трябва да чакат години и да полагат много усилия, за да получат зелената светлина. А Тартаковски е спечелил доверието на директорите само с две изречения. Толкова е готин. Вдъхновява се от няколко японски манги с главни герои самураи. Но реално най-големият му образец са книгите на Франк Милър. Като някои епизоди от анимацията впоследствие прекопират сюжетите от тези книги почти едно към едно. Премиерата на сериала е на 10 август 2001 година в Съединените щати. И чак на 9 февруари 2008 година на български език по Нова телевизия. Година преди Cartoon Network да бъде локализиран. Разказва се за един японски самурай, който цели да унищожи злото създание Аку. Но преди да успее да изпълни мисията си, бива изпратен хиляди години в бъдещето, където злото е закон. Наричайки себе си Джак, той тръгва на нова мисия. Да поправи злоденията на своя враг в бъдещето и да намери път обратно към собственото си време, за да може да унищожи злото един път завинаги. Тази анимация може да бъде описана с една дума – уникална. Минималистичният ти, но красиви цветен арт стил беше нещо невиждано до този момент. В началото, като започнете да го гледате, може би се стори объркващо, но бързо ще го обикнете. Битките в сериала бяха на аниме ниво или дори по-добре направени от повечето анимета. И не се спестяваше нищо от към насилие. Екшенът беше по 10-15 минути в една серия, та ако се търсите нещо епично за гледане, това е вашия сериал. Джак има много ясна цел – да му унищожи Аку. Но въпреки това е готова да се отбие, да помогне някой друг в нужда в това дистопичното бъдеще. Музиката на сериала също подчертаваше добре атмосферата. Като имаше някои традиционни японски самурайски елементи, но и модерни футуристични такива. Героите не говореха постоянно, сравнително голяма част от епизодите бяха неми и тихи, което придаваше една мистериозна естетика. Печели множество награди и влиза в топ 100 най-добрите телевизионни предавания някога според критика Алан Сепинлоу. За анимация, правена преди повече от 20 години, нейните успехи са наистина забележителни. Не прилича на никоя поредица, правена преди нея. И следата, която оставя върху анимационната индустрия, хич не е малка. Ако не сте го гледали, отивайте. Заслужава си. Дори да не ми е в топ 5 любими поредици, няма как да отрека, че си е must watch. Пък и не е особено дълга, така че няма да изгубите толкова много от времето си. Оригиналният му релиз бяха 4 сезона по 13 серии. Излучили се през периода от 2001 до 2004. Да, 4 сезона за 3 години, не като сега да създават глупови паузи. Но проблема е там, че последният епизод на сезон 4 не беше ясен завършек на анимацията. Историята на Джак остана без адекватен край и фенбазът ти питаше защо е станало така. Нима Cartoon Network биха спрели толкова харесвана анимация ей така от нищото? Явно да. Спекулира се, че са го канцелирали, защото е започвало да става прекалено зряло за техния канал и защото Тартаковски искал да може да се фокусира върху войните на клонираните. Но ако погледнем от хубавата страна, точно от тази незавършеност помогна на сериал да стане релевантен толкова дълго след края си. И дори повече от 10 години по-късно хората още го дискутираха, искаха да видят края на историята. Ами, видяха го. За щастие, през 2015-та от Adult Swim, поделението на Cartoon Network за анимации за възрастни, обявиха, че ще продуцират последния 5 сезон на поредицата. Сезонът започна на 11 март 2017 година в САЩ. Йо, това беше някакво чудо за всички фенове на Самурай Джак. Беше много добър като цяло, края беше уникален. Все още не мога да повярвам, че се случи. Но защо Adult Swim, а не CN? Нека кажем, че решението на Генди да работи с тях е било вдъхновено от нежеланието му да съобразя с ограниченията на Cartoon Network, от към какво може да съдържа една анимация и така нататък.
Но пък и защото оригиналните фенове на Самурай Джак, които са гледали шоуто през 2004 година, вече са били възрастни тогава и би било по-добре 5 сезон да е анимация за възрастни. Но точно това е причината той да не стигне до българския ефир. Нашият CN не излъчва Adult Swim поредици. Но хей, поне ги има в HBO Max с субтитри. Something is better than nothing. Ако не сте гледали Самурай Джак, не сте имали хубаво детство. Факт. Дори със своите имперфекции, това шоу безспорно е класика. И се радвам, че българската публика все още я уважава. Ако видеото ви е харесало, можете да се абонирате за канала и да разгледате другите ми социални мрежи. До скоро! Любимата ми анимация от детството. Спомням си колко се кефех на всеки епизод от интрото до аутрото. Всяка една битка беше епична с някаква мъдрост или поука. Велик беше, всеки епизод с шотландеца беше велик. И реално ми е любимият герой. През 2015 я довършиха и въпреки, че краят ви се стори ръшнат, беше епичен. 10 от 10 и всичко по-надолу е глупост. Жалко, че я махнаха, беше много готина и ми липсва. Вероятно най-зрялото и изпълнено секшен шоу на Cartoon Network. За разлика от другите предавания по това време, Самурай Джак не разчита на грозновато изглеждащи персонажи, случайни странични шумове и шумни, често незабавни шеги. Вместо това шоу се стара да изгради атмосфера, често оставя героите да изкажат мислите си без да казват и дума и най-вече има залози. Джак не може да си позволи да се размотава и да се забавлява просто и така. А ако е един от малкото телевизионни злодеи, които успяват да победят или надхитрят главния герой. Като цяло, Самурай Джак е произведение на изкуството. Какво да кажа, една от малкото завършени анимации с доста интересен край. Това беше една незабравима анимация за времето си. Ако искате и вие да участвате във видео, елате в Discord сървъра. Линк ще намерите в пинатия коментар.